the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down I know you want it. You wanna take a leap and jump in. Здравейте и добре дошли в канала ми. Днес правим цялостен грим само с продукти от марката She. Видеото отново е в колаборация с DM, за което им благодаря. Благодаря и на всички вас, които дойдохте да се срещнем в събота в Сердика център. Беше незабравимо. Много се радвам, че се запознахме, че се снимахме и че прекарахме време заедно. В днешното видео всъщност ще ви покажа как направих тази пролетна ежедневна визия, която мисля, че се получи много свежо. Останете до края на видеото, за да разберете повече подробности за giveaway-а, защото наградите според мен наистина си заслужават. Надявам се видеото да ви хареса. Приятно гледане! Започвам с нанасянето на фондютена и използвам фондютен Silk Matte в номер 102. Винаги, когато нанасям фондютен, се опитвам да го прелея възможно най-невидимо към врата. Освен, че цвета трябва да е същия, трябва и да бъде прелято надолу, така че да не изглежда като маска на лицето. Следващата стъпка е коректор и аз не обичам да слагам прекалено много. Слагам ето тук, където са моите тъмни кръгове. Тук задължително във вътрешния ъгъл на окото, за да може да просветля. Не слагам прекалено много количество, защото по този начин ще се събере в фините линии, които имам и няма да изглежда добре. За мен най-лесно е да преливам с гъбка, като в момента предпочитам да използвам суха такава вместо мокра. Опитвам се да го прелея възможно най-невидимо към фондютена, така че хем тази зона да е добре покрита, да е озарена, да е по-светла от останалата част, но тук да няма никакви разлики и да се прелива напълно естествено. Следващата стъпка е пудра и ще използвам компактна такава вместо прахообразна. Директно взимам с гъбката, с която нанесох и коректора. Нанасям първо в зоната под очите. С нея запечатвам и фондютена, и коректора, така че да не мърдат цял ден. Знаете, че напоследък не използвам много сенки, но въпреки това ще направя грима на очите с тези две палитри, като ще стартирам с тази, в която има по-студени тонове и започвам с като смесвам ето този и ето този и ги нанасям в сгъвката. Тези цветове са блестящи, но за мен това не е проблем, тъй като напоследък много ми харесва как стоят блестящи цветове в сгъвката. Изглежда много по-естествено и много по-слънчево и лятно според мен. Много свеж вид придава на очите. За цвят по целия клепач ще използвам другата палитра и ще взема ето този цвят. Ще го смеся с мъничко от този. И между другото продължавам да работя с същата четка. Тъй като цветовете според мен изглеждат твърде студени и не така пролетни и свежи, ще взема и малко розово, като ще го смеся с ето този цвят. И освен по клепача ще го прелея и нагоре към сгъвката. Не мога да пропусна и хайлайта във вътрешния ъгъл на окото, така че се връщам към другата палитра с по-студените тонове и взимам най-горния, който нанасям ето тук, където улавя светлината по много красив начин и окото изглежда по-отворено и по-голямо. Почти готови сме с подчертаването на погледа. Последната стъпка е спирала. Ще използвам тази, която се казва Ultra Volume, Volume Extreme. Освен, че четката е голяма, тя е силиконова, което я прави перфектна за мен. Мисля, че вече знаете, че харесвам силиконовите четки и ги предпочитам пред останалите спирали. А всъщност триковете, които използвам при нанасянето на спиралата, можете да видите в видеото, което качих в четвъртък. В него има и giveaway, който още тече, така че ако не сте го гледали, долу в описанието има линк. За мен е просто задължително да придам свеж вид на лицето си с руш. Много ми харесва този, че в себе си съдържа няколко цвята. Които всъщност ще се смесят и ще изглеждат много добре и естествено на блузките. Не знам дали сте забелязали в някои други мои видеа с грим, но много често аз взимам от ружа, който съм нанесла на блузките и нанасям от него и в сгъвката на окото. По този начин двата цвята се свързват и изглеждат много естествено и много красиво. Така че дори да нямате някакви сенки, можете да използвате руш или бронзър за очите и пак да ги подчертаете и да изглеждат добре. Друг трик, който харесвам, е да използваме сенки като хайлайт. Взимате такива супер светли блестящи сенки, тези, които нанесохме в ъгъла на окото и с подходяща четка взимате от тях. Изглежда като много естествен хайлайт, като сияние на кожата.
Я да видим сега кой ме следва толкова отдавна, че да помни времената, в които използвах този молив от Ши, който е в номер 002, никога няма да го забравя. Ползвах го непрестанно, имах няколко такива, един в чантата, един в къщи, навсякъде задължително имах този молив. Много го харесвам, продължавам да харесвам този цвят, така че с него сега ще подчертая устните. А червилото, което смятам, че ще му подхожда най-добре, е в номер 110. Изглежда ето така и стои много естествено на устните. Изглежда леко матово, въпреки че на устните се усеща много комфортно, меко. Не е от червилата, които изсъхват и са дълготрайни, но пък се усеща много комфортно на устните и ги хидратира. Отгоре ще нанеса и от този течен крем за устни, както е написано тук, но всъщност е по-скоро нещо като гланс. Нанася се по същия начин с такъв апликатор. С не толкова много продукти постигнахме едни доста добри резултати. Харесва ми как е подчертено лицето, изглежда свежо, изглежда пролетно. Долу в описанието ще откриете правила за участие в giveaway. Този път се провежда тук в YouTube. Успоредно с този giveaway върви и този в Instagram, в който можете да спечелите 3 кутии с гримове на буржуа. 3 от вас да спечелят по една кутия. В днешния giveaway 3 от вас ще могат да спечелят по една кутия с гримове от Ши, подобни на моите, подобни на тези, с които се гримирах. Истината е, че аз не бях толкова запозната с тази марка, но съм впечатлена от качеството, защото съм забелязала, че като цени е доста изгодна и доста хора според мен могат да си я позволят. Така че смятам за страхотно това, че на тези цени те са успели да направят толкова качествени продукти, които изглеждат всъщност доста добре на лицето. Надявам се, че видеото ви е харесало, било ви е приятно да го гледате. Ако е така, можете да го харесате и да се абонирате за канала ми. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!